да. Толкова ли си зле, бе? Не съм зле толкова, чакай сега малко. Ама колко ти е пенсията? Сега да сме точни, да. Пенсията ми е 230 лева, но сега нали дадаха някакво увеличение, 250 стана. Найемът ти колко е? 100 лева. За катакомбата. Не катакомба, нека да се уточним. Ти си го казала. Така, не, аз не съм го казала, ама благодарна съм на общината, че ми дадаха това жилище. Но си зле. Това е положението. След толкова с години пеене, след толкова успехи. Колко съм зле, не знам. Въпросът е да сме здрави, нали? След 71 година все още не съм отишла на лекар. Да. Но си представиш. След 71-а, след оная история. Да, след голямата катастрофа. Я ти видя ръцете. Наистина ли? Да. Ето, да, мило. Ето, те са, нали, обгоряха. Да. Ето, тук белезите. Лечебна сила ли има ли тези? И краката до коленете, нали, има една песен. Да. Нали, краката до коленете, главата до раменете. А така, обгорях краката, ръцете. Имах една педа само, така здраво. Но съм доволна за това, че съм жива. Да. Ти лично интересува ли се каква беше причината? Това, между другото, за оная катастрофа. Сега... В какво си убедена ти? Грешка ли направиха или нещо друго беше? Не е грешка. Според мен. Според тебе, да. Нали, сега аз... Ние за друго ще говорим, но това е важен въпрос да го изясним. Това е важен въпрос, защото още не е доизяснен. Аз знам кога ще го изясните. Кога? Когато Кенеди умря, тогава се разбра истината. Да. Нали? Когато всички от нас и останахме 55-6 човека живи. Това за Кенеди не беше съвсем точно, но няма значение. Искаш да кажеш след години. Като умрем ние петимата, и вече тогава ще кажат, така беше, така беше, така беше. Добре, но каква е файдата, моето момче? Работата е там, че загинаха много млади хора, танцори, 15-16 годишни. Аз бях на 33, най-голямата сила, нали? И Бог ме остави, дали за зло, дали за добро, не знам. Ама говорихме за причината. Да, но причината е ясна. Тя се знае. Кажи де. Аз лично мога да я разкажа. След време пак ще разкажа. Абе, кажи нещо сега. Трябва да ти кажа, това беше умишлена катастрофа. Не може да отидеш ти на летище София и на което и да е летище, да няма осветление, нали? Да. Първото нещо, което забелязахме ние всички, да няма, когато вече катастрофира самолета, да няма линейки, да няма пожарни. Кой ще предизвика тая умишлена грешка и защо? Явно е имало някои хора, които са целели нещо. Дали заради, да речем, да не е заради мен, да е заради някой друг. Колега, приятели, така нататък, министър било, държавник и така нататък, но не техническа причината, защото имаме колеги, пък и сина на пилота, най-добрият пилот на другари Живков за тогава, за времето. Това беше големия пилот, който ни вози, щеше да ни вози. Да. Нали? Така че там има други причини, политически, държавни и така нататък. Много общо звучи, не ме убеждаваш много, но да кажем. Колко петимата, които сте живи и здрави, кои сте сега? Някъде сме около 7 до 9 човека. 9 човека сте. Да, но най-важното, което е, че останаха двете момичета, които са без крака. Нали? Отрязани са им краката от самолетната катастрофа и са на протези. И най-важното, което е, че за всяка нова година ние се събираме и всеки от своите средства, нали, се носим там и се черпим. Но убеждението ви е, че е умишлено. Абсолютно. Аз казвам за мен. След толкова години, след толкова проверки... Да, защото един господин, той е жив, който след моята катастрофа, нашата катастрофа, с моя колега Румен и Мишо, бяхме в Париж. Трябваше от Париж да се прехвърлим на Бордо. Да. И в един момент билети имаме, всичко имаме и нямаме полет. Как става тази работа? И в един момент Румен ми казва, отиди до българското Балкан там. Да.
Добре. Отивам аз, викам, извинете, трябва да ние имаме билет за Бордо. Париж-Бордо, директно. Той каза, не ме интересувате. Аз, защото нали, съм била в катастрофата без съзнание, аз не съм го видяла господина, човек. А той бил? А той бил най-главният. И се връщам и казвам на Румен, вижте ме прати там, обаче господина каза, че не отговаря за нас, да ни прехвърли. Той каза, как така? И в този момент той идва на среща, господина. Да. И вика, ти познаваш ли го този човек? Защото аз не бях го виждала. Ма какъв е бил той по време на катастрофата? Аз го видях само веднъж, когато подписах... Почнах да се обърквам, Янки. Чакай, когато подписах там, последно се съгласих да получиме обезщетение там, някакви стотинки, да си купим за един ден лекарство. Аз тогава го видях, но аз по принуда... Това ли бяха обезщетенията? Чакай да ти кажа. Аз по принуда тогава подписах, защото колегите ми казаха, ако не подпишеш ти си последна, не можем да си платиме за лекарствата. Какви обезщетения ви дадаха, бе? Кажи. Какви? Кажи, какви? Какви? 5 лева, Добре, 50 лева. аз съм обгоряла краката до коленете, ръцете до лактите, главата, така като ме виждаш, до тука, нали? Да. Добре. Имам една педа здраво. Била съм Какво тогава. ти дадаха? 1000 лева. Кои пари? На старите. 71-а? Да. Колко са сега? Колко ти беше заплата? 160. 5 заплати, 6 100 заплати. лева ли бяха? 6 заплати. 160. 6 заплати. Добре. Ние имаме застраховка за 200 000. Да. Имахме. Нали? Добре. И тогава господина, аз го знам кой е и е жив. Така. Единствен, който е жив. Той ще си плати много скъпо. А той от Балкан ли е? Беше в Балкан. Да. Сега не го знам къде е. Да. И тогава Румен, чакай да ти кажа. И аз му викам, извинете господине. Румен ми каза, кой е вече, що е, аз не го познах, защото аз съм била без съзнание. Да. И тогава, ти не го ли позна този човек? Една госпожа, имам българка, която е жива в Париж, ни прибра през нощта. Добре, ясно сега. Така, да пътуваме на другия ден за Бордо. Но той беше виновника и нека да си плаща греховете. Ще се ги плати, ако има такива грехове, обаче историята стана много объркана. Някой сваля самолета, па след това някой не иска да те праща до Бордо. Понеже казва, малко Маркесова история. Както и да е. Чакай сега. Това беше след катастрофата, нали? Пътуваме за Бордо, но добре, ни да се върнем към тукашния ти полет, сега политически. Защо се навираш в политиката? Аз ли? Защо? Кой те потърси? Някакъв кастинг имаш ли? Не. Първо да ти кажа, преди години, нали, аз даже и СДС, мене не ме поканиха СДС-то. Ти пя на за времето. тях. Те не ме поканиха. Обаче ти пя за тях. Но, чакай, аз отидох сама. Като избрах, мислих, че след промяната, това е партията, която, нали, ще подобри положението на хората. Нещо. Добре. Да. Отидохме, пяхме, свирихме, пари не получихме. И накрая? Добре. Всички, господин Костов, мой приятел, много го обичам. Той е умен човек, не е прост човек. А така тъй, Стоянов също, Надето Михайлова. Хубаво, добре. Сега се трябва някой да ни води. Ама ти защо пя тогава? Защото искаш да станеш депутат? Не. Грешката ми беше тази. Грешката ми беше, че аз не поисках, защото... Ако беше поискала, щеше ли да станеш? Народа щеше да ме избере. Аз съм сигурна. Народа ще те избере, но въпросът е те дали щяха да предложат. То народа, нали знаеш? Ами вече това не знам. Според политиците народа кучета горяли. Да, добре, това не знам. Но аз пях за българския народ. За мене, за моя народ, за нашите семейства да бъдем добре. Това е 90-91. Да, има го на филм. Имам го. Добре, сега ми кажи. Сега. Пяхме, студовахме. Аз им пазих вятъра. Нека да си го кажем. Мълчи сега. Аз ще говоря. Нали ти ми задаваш въпрос? Да, бе, който искаш говори. Сега. Те бяха с кожусите, пък аз бях до тук с голите ръце, нали? Тъй да рада. Добре? Окей. Патриот. Хубаво. И ко стана? Господин Костов се нагуши, направи си там. Не е сигурно. Осигури децата си. Надето Михайлова. Не е сигурно.
Чакай сега тук. Чакай, сигурно е. Аз съм сигурна. Добре, ама ти го казваш. Аз го казвам, ти какво се плашиш сега? Аз и ще се Ма що плаша. се плашиш? Ма той Чакай, ми е бе. Не приятел, се аз плаша, го обичам. но се... Сега, Надето, коя е Надето Михайлова? Ама Коя моля- беше и коя е? Това е Аз положение. коя съм? Да, Да се разберем сега. Сега. С Надето Джордж Харисън не е пял, нали? Тя никога, тя не го и познава и няма и да го познава, той си отиде на оне свят, но аз бях в ръцете му, нали? Да, това е Защото верно. съм талант, защото съм български талант. Спокойно мога да го заявявам на моя народ, защото трябва да ти кажа, и с две думи само да ти кажа, защо съм тук. Да. Защото като ида по граф Игнатиев, тая е моята улица, Така. и хората тук ме пипнат там. В рейса ми стават прави стари хора. Дечица ми стават прави хора. Нали, да седнат. Това не е причина да влизаш в политиката. Чакай да ти кажа. Не е вярно. Не е вярно. Трябва да има хора с авторитет. Това ли не искаш да ми кажеш? Да. Ама Първо. ти знаеш ли, само за момент да се върна към един мой приятел, нашия рецензент Ивайло Нинов, който тук ме е надрал в вестник Сършел. Той прави всяка седмица по един шаш. Това е от миналата седмица, когато Евгений Бакърджиев казва: Костов е сталинист и болшевик, а пък Елена и Иван Костови гледат телевизия и тя му казва: Иване, това предаване трябва да се казва всяка неделя по нещо срещу Костов. Това е самокритика. Самокритика. Това Ти е самокритика. познаваш ли Елена Костова? Не бе, чакай бе. Аз не съм Аз казал я нищо. познавам. Аз не съм казал нищо, това е форма на самокритика. Сега ми Госпожа кажи... Костова, Не. да ти каже ли сега? Времето Добре, ти свършва, нали ти, а искам- чакай, няма да ми... За какво ми покани тогава? Поканихте, защо влизаш Чакай. в политиката? Защо влизам в Ама политиката? всъщност ти ми Влизам казваш в- защо влизаш. Говорейки за тези влизам- работи, ти влизам ми в казваш защо политиката. влизаш. Така. Виж колко съм недосетлив. Ма ние, знаеш Говорейки ли- за ланчния сняг, ти ми казваш защо влизаш всъщност. Чай сега да ти кажа ли, аз малко на майтап го направих. Не, на майтап бе. Защото това движение, в което сега аз нали, фигурирам, Днес. днес, да, ние се борихме преди 3 години, нали, против монопола, така. Да, влизам. Аз даже не знаех, че те са ме предложили. Нали, Кога научи? да ме номинират, нали, там за Да. депутати и така нататък. Дали ще вляза или няма, това никак не е важно за мен. Да. Важното е, че аз искам да помогна на българския народ, Какво ще казваш на избирателите, Янка? на Кажи ми. избирателите, Да. каквото ми е по Примерно, аз силите. съм твой избирател. Ти заставаш на една сцена и какво ми казваш, за да гласувам за теб? Сега, аз имам някакви така в главата неща, които съм си ги решила преди да ми предложат. Нали? Да ти Може да помогна. не вляза, дали ще Трябва вляза да- или не. Трябва да кажеш, може да кажеш, че си човек извън политиката. Аз искам. Че си честен човек. Да. Че си реализиран човек. Да. Че не ти трябва политиката, за да се научиш да пееш по-добре. Не, разбира се. Че имаш толкова много успехи в изкуството, че не ти трябва политиката, за да ти каже някой, че си много голяма певица. Не. А сега кажи друго, ти какво ще кажеш? Другото, искам да не ровят хората в кофите за буклук. Първо. Това никой не го иска, ма какво ще направиш? Чакай да ти кажа. Вече не знам как ще се решат нещата там от това движение, откъдето ме предлагат. Какъв успех ще имат? Да. Ти Аз го искам. сигурно ли си, че ще имат успех? Сигурно ли си, че партиите ще пуснат кокала? Знаеш ли, аз искам, това е моя мечта от край време. Дали комунисти, дали фашисти, дали там БСП, ДСБ, Ясно. БСП, така, аз искам от всяка партия да се избере най-добрият човек, най-умният, най-кадърният и да направим, нали, всички да сме заедно и да направим всичко за доброто на българския народ. Хубаво. Хората да не са гладни. Защото ако ставаше въпрос за мене, аз днеска нямаше да съм тука. Аз щях да се покрия някъде, защото ти знаеш, съм кадърна. Хич не ми дреме. Аз, нали, освен че аз го знам, го знае и целият свят, който е доста по-важен. така. И няма да ходя да моля този... 20 години аз бях без... 20 години аз живях в това жилище, което съм сега. Общинското. Без заповед. Аз бях имигрант. И хората го знаеха на Запад и ми задаваха въпросите, но аз отговарях по друг начин, защото аз не мога да си излагам държавата. Нали? Добре. Но настаниха ме. Благодарна съм на община Искър. Да се върнем към изборите. Да. Изборите. Изборите искам.
Изборите искам. Ако този въпрос те затруднява, Не бе затруднява хич. Аз съм точна. Значи, искам да няма гладни по улиците да гледам да ровят кофите за буклук. Монополистите, всяка да се разберем, нека да печелят хората, но разстрел? да си плащат, да плащат големи данъци, високи данъци. Помислих, че ще искаш да ги разстрелват. Ами, виж сега, ако някой заслужи, ще го вкараме в затвора. Ще му носим цигари там и питиета и това. Мисля, край на краищата, утре, ако... Не се знае, утре може да стане така, че и мене да ме видиш в затвора. Стига, бе, да не чу идеално. Чакай да се разберем, не съм... Сега, добре, приключим, защото времето свърши. Ние говорим вече... За какво ме викаш тогава? За 2 минути? 20 минути. Кога минаха 20 минути? Така минават при мен минутите. Много бързо, защото така... Така ли? Да. Добре. Приятно е тук. И какво сега? Аз политиката искам. Нали, както ти казах. Имаш ли чувството, че те използват с тази кандидатура? Всякога всеки го използват по някакъв начин. Абсолютно. Да. Дали у нас или в чужбина, го използват. Но, лично аз сега, нали, както и преди по време на СДС-то, хората не бяха ме поканили, аз сама отидах. Сега те канат? Не, сега аз пак сама влязах в това движение. Сама влезе? Сама влязах. Искаш промяна? Искам промяна. Искам да няма гладни, искам да има високи заплати, искам да има работа за хората, искам да има едно спокойствие на българина. Разбираш ли? Добре, приключваме, като искам да ти кажа, това все едно, че не са го чули зрители. Аз се извинявам, че малко... Не, все едно, че не чуват зрителите. Това е много романтично. Никой няма да пусне кокала. Добре, защо аз не го хванах толкова с години този кокал? Защото не ти трябва, защото имаш друго. Айде, благодаря ти.